Вечер на талантите организира за втори път пиано бар Мелоди в Добрич. Инициативата стартира в началото на месеца. Тя се провежда в четвъртък и в нея могат да се включат всички, които имат дарба и искат да я покажат. С малък биг бенд отново се изявиха талантите на сол Климент Охридски. Те сътвориха страхотно шоу, а гостите на пиано бар Мелоди се наслаждаваха на изпълненията им. Ако и вие имате музикален талант и искате да го покажете, участвайте всеки четвъртък в вечерта на талантите в пиано бар Мелоди. Организаторите обмислят при по-голям интерес шоуто да придобие конкурсен характер и за най-добрите да бъдат осигурени награди. Телефон за записване 0896 81 7500.